В класспорт заявка за участие се подали 22 пилота. В клас Макси сили ще премерят 11 плота, сред които най-добрите български състезатели Константин Маршавелов, Румен Донев или Царски, Пламен Камбуров. В клас Туринг ще участват 7 автомобила. Очаква се масово участие и на клубовете от Старозагорска област. Домакините от АСК Стара Загора са заявили 7 автомобила, като по традиция ще има и представители на казанлъшките и в автомобилен спортен клуб Казанлък Моторспорт. Официалните тренировки ще се проведат в събота, старта на надпреварата ще бъде даден в от 10 часа. Една обиколка от трасето, която се намира на източния път е възел е с дължина от 2,7 км. Пилотите ще трябва да изминат 7 обиколки. Заявка за участие подави главният организатор, председателят на АСК Стара Загора Илия Бояджиев, който със своите 58 години става най-възрастният пилот в надпреварата. Най-младият участник ще бъде едва 16 годишният Виторио Попов от Сливен.